Едно фрагментче реших така да ви свиря, което е Краката на лотоса на Стив Вай. Той го свири на китара. Има нещо азиатско в него. И сега по-отблизо, защото са по-ниски тонове и са по-слаби. И сега по-високите се отдалечавам, защото са много силни. Това е от мен музикално за днес. До следващия път не спирайте да правите музика.